Щом помисля си за утре, живота ще е лек, с мир за всеки трудещ се грешник. Щом помисля си за утре, там виждам само теб и заедно ще имаме всичко, бейби. Можем да избегнем всякакви беди, работейки в екип. Щом посегнат ни с удар, аз знам ще устоим, а аз ще мога да ги взривявам. Планът ни е абсолютен, трябва да се защитим. Можем без война, мира вече се задава. От себе си отново всичко ще дадем, можем да ги спрем. Щом изкача се, ще съм единствен там Бог. И отново знам, ще бъда сам без никакъв страх. Ще кача се бавно, докато съм в славен ефир. Аз си знаех, че ключа не е да бъдем в мир. Щом изкача се, ще се провалиш, за всичко ще платиш. Егото ти е голямо, няма как да се спасиш. Ще видим кой ще победи, не се тревожи. Само знай, че твоя милост няма да издържи. Вал, не се притеснявай, той просто вял. Държи се зле, защото иска да извърши своя дял. Помисли за утре, Вал, не позволявай да си слаб. Но от когато се катери, вече май е друг. И дали щом изкачи се, ще ме види чак от тук. Вал се предаде, нали? Той е глупак. Държи се много зле. Ако пробва пак да бъде сам, то знай, не е кораб. Щом водим ни рая, ще плати за всеки акт. В бъдеще ще може пак той да се укрути, но сега ще им покажем кой от тук ще победи. Какво е това? Как се озовах в този клуб? Кой ще ме спаси? Чарли ще ми се вбеси. Ще узнаят те, с кой за да сърце. Всеки грешник там трябва да умре. Това не е шега, всичко е като транс. Какво ти е сега? Това за нас е шанс. Уря идва, как да устоя, как от всичко аз да се спася. Знай, ти се хиба провал. Защо трябва да водя това? Ще падем дъждата страх и ще платя за този крах. Щом помисля си за утре, се връща спомен в мен, когато фада страх ги кръжеше. И не мога да избягам от този гаден ден, в който бях поела по пътя грешен. Опитах да забавя цялата война, но аз я призовах. Та какъв ли ще е ключът към успеха и мира? Дано това за нас не е край.